На трето място, номер 3. На второ призово място се класира отбор номер 4. И първото място вече е известно, това е за отбор номер 1. Точките при отбор номер 1 са малко повече отколкото другите, това са 288. Може би така ще трябва да ви съобща и мнението на журито, защо надделяха и точките са най-много при отбор номер 1, защото темата, която сте избрали, първо за вашето съсловие, и не само за вашето, и всички, които са извън вашето училище, е изключително важна, изключително отговорна от това как ще се процедира, как тези идеи ваши ще бъдат претворени, зависи от бъдещето на всички нас и вас. За бъдещето поколения, които ще бъдат след нас и вас. Така че журито счита съвсем основателно първото място за отбор номер 1. Да ви е честито на всички! От името на журито ще ви пожелаем и в следващите кръгове на тази хубава инициатива да имате възможност да представите вашия колектив, училището и града ни, Благоевград, на достойно призово място. Успех! И сертификатите. Георги Шушутев. Мариана Стоиловска. Александра Пасев. Костадинка Копрев. Катерина Христова. За отбора на второ място Иван Георгиев. Георги Лазаров. Честито, Георги беше много убедителен. Заповядай. Любов на трето място, Владислав Василев. Също много убедително. Величка Бошкова. Юлия Петрова. Жури в лицето на господин Златев, защото знаете, отговорностите са му огромни. Лицето на адвокат Юрокова. Тя понеже наш човек председател на жилищното настоятелство. Благодаря. Стилка Стойкова за изключителната обективност.